71 години от победата в Великата Отечествена война против фашизма. Предшествието, както по сценарий, имаме митинг, протест против НАТО. Миналата година гражданската инициатива за суверенитета в България, държавите по света, три месеца подред, всяка неделя провеждаше митинги НАТО, върху България, България, зона на мира, с участието на много патриотични организации, обединени в тази кауза. До момента не сме успели да изгоним НАТО от България, но за сметка на това запалихме искрата и вече в много държави високо отговорни политици говорят, че наистина варварската американска военна структура НАТО е изключително опасна и вредна не само за Европа, но и за целия свят. Затова, ако сте съгласни, първо, можете да кажем НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от България! Вън от България! България е зона на мира, така както ние в хилядолетията сме били духовна, силна нация, така и в съвременния 21 век. Ние желаем НАТО да присъства на нашата територия. Ние обявяваме България за зона на мира. НАТО, фашисти, световни терористи! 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 Никога човечеството няма да забрави как нападнаха Югославия, как унищожиха детски градини, болници, мостове, как избиха мирни граждани. Никога няма да забравим как нападнаха Либия и унищожиха една цветуща държава, как нападнаха Афганистан, Ирак, Сирия, по какъв начин нападнаха Украина. Никога няма да забравим това, което направиха НАТО в Украина. Няма да забравим никога какво правят и в България. В момента всички знаем, имат 4 военни американски бази в България. Виждате ли, не дават нито една стотинка. Не ни дават дори една студена вода да пием. Заради това, че тези убийци, варвари са се настанили. И за какво са се настанили? За да насочат оръжие срещу братска Русия. Ние българският народ ще го позволим ли това? Ще го търпим ли повече? Никога! НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от България! България е зона на мира! Този президент, който се намира срещу нас, ако евентуално си е позволил да слуша през прозорица, обръщам се към него и му казвам, ние българският народ се срамуваме от теб. Ние се срамуваме, че институцията президентство представлява такъв човек като вас. Ние се срамуваме от вас, защото вие работите срещу България, вие работите срещу Русия, вие работите срещу Европа, вие дори работите и срещу варварите, американци, но те това не го разбират. Искаме в тази институция да има истински, интелигентни българи, можещи, умеещи да представляват България, умеещи да кажат на света България какво иска, а не такива, като сам е да кажа президент, повече няма да кажа тази дума. Не като този човек, Росен Плевнелиев, който на 5 март и ден днешен не иска да каже кой освободил България от турско робство. Вън от президентството! Вън от президентството! Вън от президентството! Оставка! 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 Оставка!